Прибери, моля. Капнахте ли бе? Ребърцата капнахте ли? Рибишки ли бяха? Какви бяха? Криси, кажи какви са ребърцата? Пилешки. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jenny. Happy birthday to you. Жени, гори топката тук! Айде, Жени! Силно! Кога беше Сядайте. Все по-добре лица, защото те виждам. Благодаря. Дай Боже. Направо беше разбиване това. Аз реших, че нещо от персонал тук пее. Ами аз ще за персонала, така изглеждам. Хайде, аз ще се мириш. Влизайте, заповядайте, сядайте. Как ще ходите, моля ви се? Ай, изненадах се, Аз и Майло каза, че си с гръб и мога да ме снимаме по всяко едно. Как казна, че аз се чудя Той нищо не знаеше. Да, той нищо не знаеше. Чудя се аз какво прави той на... Панча да ти се сложи топката до тук. Сядайте сега, ще вземете на торта, моля ви се. Айде бе, влизайте, сядайте, гледай ги. Сядай.